всички искаме да си помагаме. Това е присъщо за хората. Искаме да живеем чрез щастието на другите, а не да се мразим и ненавиждаме. В този свят има място за всеки. Животът може да бъде свободен и красив, но сме кривнали от пътя си. Алчността е отровила човешката душа и е изпълнила света с омраза. Тя ни тласка към страдание и кръвопролитие. Израстваме бързо, а се затваряме в себе си. Голямото изобилие ни остави незадоволени. Знанието ни направи цинични, уменията – груби и жестоки. Мислим много, а чувстваме малко. Имаме нужда от повече човечност, от повече доброта, блага и умения си имаме достатъчно. Без тези качества животът би бил жесток, а ние – изгубени. Самолетът и радиото ни сближиха още повече. Самото естество на тези изобретения ни приканва към доброта и задружие. Дори в този момент думите ми достигат до милиони хора, отчаяни мъже, жени и малки деца, жертви на системата, която кара хора да измъчват и затварят невинни. На тези, които ме чуват, казвам, не се отчаивате. Нищетата ви е причинена от алчността, от язвителността на хора, които се боят от прогреса. Омразата ще отмине, диктаторите ще умрат и властта, която откраднаха от хората, ще бъде върната отново на тях. Докато човекът е смъртен, свободата не ще загине. Войници, не се оставяйте да ви водят хора, които ви презират и поробват, направляват животите ви и ви казват какво да правите, мислите и чувствате. Не позволявайте да ви третират като добитък и да ви използват като пушечно месо. Не се давайте на тези чудовища, те са хора без сърца. Вие не сте добитък, вие сте хора. Носите любовта на човечеството в сърцата си. Вие не мразите, само необичаните и безсърдечните мразят. Войници, не воювайте за робство. Борете се за свобода. Свети Лука казва, че Царството Божие е у самия човек. Не само в един от тях, а във всички. Във вас, вие, хората, притежавате силата да създавате машини. Силата да създавате щастие. Вие можете да направите живота свободен и красив, едно великолепно приключение. В името на демокрацията, нека използваме тази сила, нека се обединим. Нека се борим за един нов, по-добър свят, където ще можем да дадем на младите бъдеще, а на старите – сигурност. С тези обещания гадовете се издигнаха. Но те ви лъжат. Те не изпълниха обещанията си. Няма и да го направят. Диктаторите са свободни, но поробват народа. Нека се борим за това. Нека се борим за свободата на света, за премахването на границите, алчността, омразата и презрението. Нека се борим за свят на разума, свят където науката и прогресът ще донесат щастие на всички. Войници, в името на демокрацията, нека се обединим,